Едно! Дай! Право видях как пада. Здравейте! 26 юни, петък, един ден преди Олимпиадата. Събираме се и тръгваме за София. Сутринта поваля малко в Стара Загора. Гледах прогноза, че го дават леко да росне и днеска. Ама какво такова. Аз съм се нагласил за една Витоша, която няма да е много кална. И ще има предпоставки за добри времена. Надали ще е като миналата година, но все пак се надявам да може да се кара безпроблемно и да няма блокирали гуми и затъване. Всеки си правиш неговата прогноза. Единия казва, че е кално, другия казва, че е сухо. Каквото и да е, еднакво е за всички. Така че няма място за оправдания. Че трябва да се върна за другия багаж. Покъснях малко, ама... Няма, ние нямаме бърза работа. Това не ти е бидони дома. В последния момент чуя, сега от спасително. Що? Ми гумат... Кажи ми, че за возата. Не, това е от тия черниците, да ги казахме. Браво. Виригата е смазана. Виригата е смазана и изчистена, брат, доколкото можах. Аре, машини! Снимаш ли? Как е? Била. Добро. Ще дадем една тенска на тебе. Аз трябваше да на тенска за здрав. Защо ще взимаш тази тенска? Ти не си от клуба. Нека да се види резултата на финала, чак тогава да знам дали съм стоен да... Той сега, откакто е в трак спорта, вече почна да ни я носи. Да не стане някакви На конфликти. трак спорта нямате ли някакви облекла? Вземнеш за пиене и да тръгваме. Двама на Аз съм... Ви нямате сърце. Пах ти, предатели. Добре, че са при тебе. Добре, че са при тебе. Сега турам някъде. Здраве, дъща. Нищо. Здраве, дъща. Това май не е първа. Айде. Айде. На бързите Шкоди. Вярно, че ще... Да не ви раздават от клуба. Да. Само с такива сме, с клубни. Как е, ако правите, пиете ли бирви? Не. Пакета ние ще търсим нещо да ядем тук в района. Коста. Я кажи здравей. Стига е. Ти изгаси цигарка такова. Такова е. Някой сте качали към сегата или скочиш? Ние ще загряваме. Ти с колата ли ще ходиш на 700 метра надолу? Да. Добре. Това е подготовка за Витоша 100. Сега започва лагера. Това не е лагера, ми е вай, само нищо. Уважаеми зрители, да ви покажа вашия репортер с бригичката. Ето така се подготвя. Тя е моята. Чакай аз като дудовски да се огледам така. Било модерно. Здравейте отново, уважаеми зрители. Вие сте с вашия инфлуенсър Лонаби. Тук да видим. Чакай, хванаме се. Тук е тя момчета. Разкри стратегията за утре. На празна маса снимаш.
Еми, да. Чакай това момче да го снимаме. Изпусти бюрата. Момчетата щяха да взимат вода, ама се спряха малко на този щанц. Нещо това пипаха. Тук е направено щанца. Толкова щанц. Как ще и тия две двери ще си легна, няма да Но кога ще се наспеем, няма са две. Айде тигри. Айде. Ого. Так е. Напълни с бургаски батки пак. Пак се обиколено. Той да не кажа, че ходи на барбекюа. Той само че е за мръвки. Добро утро. Добро утро. Тук е яката банда. Нозно време? 8. Колко? 8 часа. 8 часа. Това с пътуването до Стара Загора, не? Да. Стига след 10, 9, 8, 7, 6, 5, 1. Оп, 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 оп. Да влезна в струята. Струята да влезна. Чуй петрол и там. Лега ми умира. Пък е бетон. Ползвам то за мотивация да карам до тебе. Има още доста. О, бая. Да се забавяваме най-важно. Да. Колко вата си е? 270 някъде, плюс-минус. Аз съм мъчен, тук е този анонимен, да го държа. Колко? Че много пал. Право видях как падам. Още я. Си малко. Си.
смисъл да се намокриш краката, но трябва да по-бързичко. Тук горе-долу добре, без прегряване. Сега на кладница ще видим как се движа. Общо взето впечатление се напъва, но трябва да се изкара. Колкото по-бързо, толкова по-добре. Оп, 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 оп. Дърво ли има? Камък ще да ми вземе педал. Две минути по-бързо само. Новата година. Хоп, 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 хоп. И тук трасето е топ сух.
Да. Малко остана. Да иска някой или спри да Не, пусна не вода си. някой? Супер, един бидон ми го няма. Пак ли с тебе? Дай да видим какво си научил от миналата година. Нищо.
Само не падай пак. Дано. Там има коловоз, я по-що по-гони. Той да няма, аз ги откривам винаги тече. Ляво ще мина. Дясно ще мина. И още един минават, ясно. Тъй. Общо взето, първата половина на състезанието до чуй петово. Не знам дали съм свалил кой знае колко. 2-3 минути някъде по миналогодишните времена. Обаче от тук нататък би трябвало, ако нямам проблеми технически и ако не падам, ох майка му стара, да сваля повече. Е такива проблеми при мен. За втори път някой камък иска да ми вземе педала. Нещо почна да стърши от тази лука. Що не се нафалям скал? Колко му е? Само да сме да го въргат. Няма е пълна тази маска. Спускам като банчка. Предпочитам бабичка, отколкото да се суля някъде пак. Всеки път. Няма един път, дето да съм оцелил пътя тук. Нито един път.
Сега беше нелепенката. Няма да е лошо да дигна малко пулса. Merci. Merci. Почва се. Пет километра бър. Заболяме газеца. Искам да свършва вече. Не ми се катери баири. Отвратителни баири. Така. Дигни малко пауза. Да се види, че се е на състезание. Браво. Тук е най-сладката вода. Нали? Да. Ще мина вляво.
Ами сега влизаме в черното. Но още малко, да. Определено спускам като банчка. Нещо не ми е комфортно. Една кръвна група сме. Една кръвна група сме. Други от Разград има ли? Има още двама. Стара Загора. Те казваш? Виктор. Виктор, аз съм Стилян. Знам та. Стравата имам. Роско тук ли? Не. Виктор. Виктор и това няма. Той стара утре в Разград. Не и добър. Ще напълнеш, браво. Напълно. Ще ми се напълва. Naam lau.
фанах линията. Тъй става. Ляво минавам. Ляво. Дясно, дясно. Да. Ляво, ляво. Стой. Не. Ще го видим. А? Не. Ужас. Браво.
Здрасти. Мерси, живи и здрави. Можем да ги гледаме. Крампи. Направя мамка му. Въртиш лекичко и това е. Малко остана. Ясно. Ясно. Добре дошъл на финала. Благодаря. Браво. Добре беше накрая. Опа! Как сме? Добре. Тежко. Поздравления. Как си? Ми добре. Доволен съм горе-долу. Тази година не знам. Се усеща по-тегло в сравнение с миналата. Ами, не знам. Трасето е по-бавно. Ми, може би малко по-бавно. Браво. Браво. Поздравления. Добре вкарахме. Аз съм Виктор. Георги Самас. Гледам го. Видеята чат падва в YouTube. Покарали, направили си кеф. Еми, да. Колко време? Не, сега преди 3 минути вчера, преди вас. Ни карах през цялото време заедно. Заедно. Еми то е... Горе-долу после се кара с едни и същи. Аз съм Георги. Виктор съм аз. Георги. Да, ще сме. Георги Николов. Там на асфалта на Чуви Петлово ти направо избухна. И аз викам, тук този мотор, сега ще го фана аз отзад. Чаках шосето да мога да драсна напреде, защото знаех, че там ще мога да дръпна. Ама аз пък на Чуви Петлово спрях, видях, че бидона съм си изгубил. Върти ги брека. Какво прави? Ми, сега преди малко завърших. Браво. Доволен съм. Така е. Коста, супер, супер. Ти вече ход доти. Трябва да... Щом имаш сила да ядеш. Как беше? Супер, бе. Ти се и по-добре било, ама. Проблем? Добре, еми много крампи. Ама то това е нормално по принцип, ама за мен съвсем ми беше. Много тежки крампи, направо се разцепих. Аз на 60 км, на 70 км ми приключи водата и бях само на подаване, каквото ми подадат.
Много орешки направих. Много. Ама Няма да съм малко самче. не да... 60 и тежки крака. Го изтръпнах целия направо. Свърши водата. Подаваха ми 2 бидона, ама малки по 500. Грешки и страшни тъпоти направих. Аре, машинки. Падна ли подкрепи? Не, Колко? не знам, не съм гледал още. Що е, коста? Питам. Не, нищо добре. Да. Жив и здрав съм. Това не е важно. Покарахме. Ракия с мъсичка и метър. По време даже да крампи бо. Ама това е. Ви? Какво стана? Можем да паднем. Хубаво каране направим. И двамата караме по цял ден. Аз бях за тебе до първото бутане. Беше на 20 метра пред мене. И после там те изпуснах и на сингъла вече дръпна напред. Като бабичка съм спускал през цялото състезание, човек. Като бабичка. Виж го е първа, Абе, като цяло беше супер трасето. Да, човек, беше брутално добре. Аз направих сухо. Браво, Едгар. Напрагирали се? Няма с 191 май. Май ще по-напреди. На една минутка ще да познае, че ще финишираме заедно. Как беше? Скефи ли си? Само чичаците. Началото беше страхотно. Много пръснах по кеф. После коцето от Берое реши да ме пества на свала и ми извади всичкия джигер. Ама там много дръпнах, но си платих цената. После беше озъбване и накрая си бех сам, което беше странно. Може би нямаше напискам толкова. Не знам, 5, 10, 12, нещо такова. По-добре, да. Как е? Здрасти! Не, добре. Как мина? Добре. По-добре от миналата година. Не знам, не съм проверял. 5 Аз гледах малко в началото, после тотално обърнах само на карта и накрая вече бях на 4.39, докато видях, отворих, викам, мали искам 4.45 и стана 4.46. Само държа пулса и каданса и картата, нищо друго. Не беше даже карта. Край няма какво да стане. Беше трябва да... Под 5 свалили? Не, не можах. Аз тук голям так фанах в началото. Много зале тръгнах. Той имаше едно паднало дърво. Да. То заради това бях. Малко преди падналото дърво паднах и добре, че паднах, защото ще са в дървото ще да вляза 100%. Ужас. Косинурки, какво става Косинурки? Била. Къде се гледат резултатите? Знаеш? Да ви дадем къде е. В интернет. Той е втори. Има награждане, нали? Втори място. Втори място, бро. Браво. 54. Няма да стане, няма да стане. На ко сам беше? Николай съм на спират. Виктор. На ко сам беше? Да не стане. Марат почти през цялото време на тази вича, сто сам на това. На... Какво стана? 5.54. На асфалта сам, след това сам, добре, че се хванахме по едно време с Евгений. И двамата до края. Иначе нямаше да стане. Как е? Де да беше моето? Човек с 5 минути се усраха, знаеш. 5.05 еми за до година. Мене малко ми омръзна. Това ми беше 10-то юбилей. 10-то, да. И до година мислих да почвам да тренирам за дуатлон. Човек направо ми се увидя сама да го карам до пейсъри, всичко замина. Всичките жени са с пейсъри, аз сама като куче. Ма през цялото време. Пък ще се закачиш зад мен към Чуй Петров. Ами закачих се, обаче доста тъй ми беше, смисъл малко тегъл ми беше и викал да не взема нещо да гръмна, пък иска да се пестя малко. На мен едно ми се увидя от Ярлово нагоре. Смисъл и то с Берми е някакъв. Иначе другото нямам проблем. Той винаги е такъв този. Да.
Коста сте, бе! Оцеляхме. Топ! Оцеляхме. Много. Дрънкам ти там, дрън, айде! Закачам го там, стари умения бяха. Всичко се говори, никой е такова, базикам ги тюрните. Фана ли поди? Фанах средния. Няма да... Що по-люми сме на хам? Ма да не чакаме. Пети. Кой, как и няма? Значи, Тошко, Джина и Кали. Тошко. Тошко си тази година изненада. Ма той допреди 2 седмици беше моята категория. Той сега е твоята категория, обаче виж, че не гледат дата, а гледат година на райда. И го класират 40+. И Тошко трети. Аз буквално за 2 уикенда тонуса ми се върна. И как няма да се върне за Вито 600? И оценца яко ограм. Преди Маджарово Ама забавно ли беше това с... да събираш около? Първите 2 часа пръснах кеф. 20 прага на вътре. Значи, че си викал, тук до кръглата е бил 1000+. Да, Аз избягвам неговата компания. Що? Аз пък... Постоянно свети това и после компромати. Затова, Викторе, много съжалявам, беше ми приятно. С шосейното екипче на МТБ. Как сте машини? Добре, че е този Звифт, а? Браво. Как сте? Добре. Да, даджи надмина очакванията. Аз бях търсяма да ме види. 20... Ще бъде, ако въртя пак. 2 минути. Ами аз тръгвам наобратно. Николай много ми дръпна. Ако нямаше проблеми, ще да ме уби от бой. Това кара повече. По бойра Добре, ти? Била, изгърчихме се и тази година. Всичко нормално? Живе и здраве, щом сме тук, да. Не знам дали не ми дойдоха много поредни състезанията и заради това... Първото нещо, което вече да като те видях и като каза, че не си имал желание, е това. Че си прегорял просто, че не може всяка седмица да сме състезания. И то 140, преди това на Маджарово напън колкото можеш, защото искаш да играеш за по-добре. И се навича 600, да не е мандра. Че още 2 имам. Ми ще ги избуташ и после ще пиш бири и това. Ай, момчета. Живот и здраве, до година ще го направим пак с двете нощувки, да може да се отрепим вечерта от били. Да, Се отрепим. Да, малко ми липсва.